Хайде всички дойди на глас обратно да брои. Щом от помощ има нужда в тежки дни. Идва бързо рой, приятели добри. Минава всяка болка и тъга, и на небето грейва пак дъга. Мечетата пребройте, и те ще дойдат пак при вас. И те ще дойдат пак при вас. Грижовните мечета ще бъдат тук в този час. Ще бъдат тук в този час. Ведно ще грейнат хиляди звезди, и смях отново мрака ще стопи. Мечетата пребройте. 5, 4, 3, 2, 1. Грижовните мечета. 16-ти епизод. Долината на златото. Ципухи, скучно ми е. И на мен дръб. Тук нищо не се случва. Знаете ли, струва ми се, че не е чак толкова зле. О, бабо! Ще ви разкажа за други две мечета, които са се чувствали също като вас. Приказка! Чудо, чудничко! Много, много отдавна, в една далечна страна. Скучно ми е. Изобщо няма какво да правим. Конче! Стой! Стой! Уау! Леле, пухи! Кой е този? Добре ли си? Разбира се, нарочно го направих. Това също ли направи и нарочно? Ще нарека това поточе Смелчан. Кой си ти? Аз съм смел изследовател и картограф на краля на Испания. Картограф? Да, вижте, това е вашата земя. Ето каньона Смелчан, равнината Смелчан, планината Смелчан и хълма Смелчан. Тук надолу до... И... С какво да ти помогнем, господин картограф? Ами аз всъщност се загубих. Загубил си се? Сбърках завоя в долината на златото. Долината на златото? Долината на златото? Къде е? Ето, точно тук. Какво е злато, господин картограф? Ами... То е най-ценното нещо, което съществува на земята. А вие имате цяла долина пълна със злато. Само да докопам тази карта с алчните си речички, ще стана по-богат, отколкото съм и в най-смахнатите си мечти. Колко съм лош! Кой ще бъде богат, зловред? Ти! Повече отколкото си в най-смахнатите си мечти. Не, в моите най-смахнати мечти. Не. Никога не в моите. Така е по-добре. Сега открадни картата. В нашата страна имаме замъци високи до небето, а испанските кораби кръстосват седемте морета в търсене на приключения. Искам да живя.